Извинявам се, но ще бъде на два пъти, защото шибания клип прекъсна с тия телефони е такава изродия, така ги мразят тези смартфони с тази изродия, не е ли си камера да си вземеш, само проблеми, бокуци и така нататък. Извинявам се много, но предполагам записва някакво видео, не знам, ще го кача и двата клипа, какво да направя. Така, продължаваме насам с това. Ето така. Сега, дано да снимам, не знам, вече с тия телефони, просто сега, тук нещата, така, ето и самата станцийка, пичове, между другото много приятна и много хубава и е много по-малка. Много по-малка е. С много хубаво пакетче идва. Така, трубката е същата, само дето тук вече буксата е като на телефон. Нарочно го казвам така, като на телефон. Направо ме заболях краката. Но... Ето. Виждате ли? С такава, като на... не е като на старите. Такова и е зафаната за кутията. О, боже мой. Добре, браво. Абе, измислено, направено е. Право на хората от Румъния. Ето я. Същата е трубката като предната. Общия план е това. Сега, пак кабел за запалка. Пак е същия. Ето. И същото пакетче като на предната скоба. О, тук и бушонче има вътре. Вижте. Тук и бушонче има вътре. Добре. Общо взето това е комплекта. С антената. Сега да разопакуваме самата станция. Това е момент, само така ще го оставя. Извинявам се за секунда. О, да. Хубаво целофанче влиза. И ето я. О, вижте. Ето това целофанче. Тя си я направо с... О, доста приятна. Доста. Да. Обаче на снимката дисплей изглежда много по-голем, а всъщност не. Да. Може би е с откачен механизъм, това ще го видя. Странна работа. Добре. Хубаво. Антенката. Конектора. Добре. Ето го моделчето. Пробвам, ще взимам и още. Пробвам, аз си знам за какво става въпрос. Фен съм на това нещо, пак ви казах, си ви обхвада. Доста странна джаджа, но ще я пробваме. Ще видим силичката й. Силичката й пак казахме. Допустими 0,4 вата за почти май навсякъде в Европа, доколкото се не лъжа. Си е тая допустимост. 0,4 вата, макар че с 0,4 вата е много хубаво и добре направена антена и хубава антена. Реално тия апаратчета искат не е толкова станцията, не е толкова силата. Там ще влезете в интернет, ще ви доставя един линк да видите какво пише. Най-добрият усиловател е добре калибрираната, с добре КСВ антена, хубава антена, нещата се получават. Тук иска антена, не толкова самото апаратче. Да, нали, казвам го така. Ето и отгоре, ето и отзад, видяхте я. Това е станцийката. Да, добре. Така. Това е общо взето, което исках да ви кажа. Къде го сложих това пакетчето? Хубава, мъничка, много готино, нищо общо с предните. Това сигурно нека си се откача. Скоро ще го видя. Може би се вади по някакъв начин. Ще го да, има някакви като ето тук, виждате ли? Ето, тук. Може би това. Сега ще го видя. И излиза и влиза, което е много добре. Сега това не знам колко мога да му имам доверие. Момент, само да ви покажа. Това тук. Като за телефонна букса, такава за интернет, която е. Сега имена и неща, аз не съм професионалист, така че не. Още ето това е общия план, анбоксинга. Какво исках да ви кажа? Това е общо взето. Пак се включвам, обещах ви, ще кача два клипа, защото единия клип ми спря. Не знам защо. Тъпия телефон
Не искам да говоря глупости, пак ви казвам, ще правя дори ако трябва снимки, така, просто ще си говоря с вас на клипчетата да ви казвам и да ви казвам, че качвайте хора, CV материята е много добра, слагайте те пръчки да виждаме повече коли, може би ще повтарям от предния клип, но така трябва да е. За да сме повече. Материята е много добра. Много интересна е материята CV. CV-то обхват е материята. Да, добре е направена. Странно обаче, че да. С какво работи най-добре? Да. Ой, книжчици тук с рекламките си правят. Вижте тук, като джобче е направено и си правят реклама тук на румънския. Даже почват всички бакук, така. Еднаков, нека е бакук. И така. Това исках да ви кажа, да ви покажа. Друга тази от предния клип ви казах, че ще има. Вижте, нов съм от тази гледна точка в тази YouTube. Аз не снимам по принцип. Въобще това не ми е едно, нали, да ви покажа, че не всичко е изгубено. Че CV обхвата си остава, аз съм си му фен и докато има производителност, докато има между другото чуваемост, имам приятели с антени. Между другото аз почти всичките ми колеги, не всичките колеги, но имам колеги и приятели, които дори имаше 2-3 от хобито сложиха и те. Тоест просто е било готино такова. Даже единия си е сложил антена вкъщи, единия и си говори с семейството отдалече. Не знам, браво, хубаво, обичам такива хора да такова. Свободен обхват. Защото, да кажем сега, в другите обхвати колегите радиолюбители знаят. Там е окей, но трябва да се изкара курс. Не е зле. Отивате, записвате си час, дори го има в интернет и има въпроси там, изкарвате си, дават си ви разпознавателен но име, или там позивна, ако щете, нали, или там аз не съм, пак казвам, нали, и си имате тук за България, доколкото знам моите, защото имам такива приятели, разбира се, и дори 2 колеги, ЛЗ е за България, нали, и си комуникират. Имам тук покрай района на да, няма да казвам, нали, обхват в момента. Няма да казвам. Не трябва. В смисъл. И си говорят постоянно и те. Окей, да. По-добре е от CV материята за тях. Но зависи кой на какво е фен. Това е. Тук зависи кой на какво е фен. Единият е фен на нещо, другия е фен на друго. Не мога да ме убедите, че всички сме еднакви. Тоест, аз съм фен на това. На този обхват. Аз съм фен на този обхват. Това е. Това е 0,4 вата AM FM. Това е. Момент да задържам така, че чита нещо, да видя дали има. Да. Аз съм фен на това нещо. Сега има доста хора ще кажат, нали, различни теми. На различни теми сме говорили специално за това нещо. После ще разопаковам и антената. Пак ви казвам, не е нещо особено. Малка антената. Ще видя какво КСВ ще ми изкара. Ще го направя с апаратчето. С апарата. Т.е. имам 3 апарата. И така. Да, сега всички фенове. Между другото гледах клипове хора в Англия. Не в Англия ли бяха. И на други места човек, хората си комуникират, говорят. В YouTube е пълно с човек. Само България. Що нямаме, освен камионджиите, колегите от тираджиите, колегите, ако щете, шофьори на камиони. Върховна хубава професия. Перфектно. Говорят и на 25-ти канал България. Аз ви казвам тук, нали, си говоря на 25-ти канал за България и там за така. Между другото, братята румънци там няма да говоря. Даже в Румъния на тази марка има станция, която е на техния канал. Направена само на техния канал. Слагат ги по колите и си говорят и имат комуникация един през друг, без да се познават. Това е уникално. Аз съм ходил в Румъния, тъй като съм израснал там в северозапада, от Крайова до Букурещ, Калафат и така нататък. Там съм ходил, както и да е.
Имам, между другото, приятели румънци. Между другото, да. Говорим си на английски, защото няма как. Нали, румънския не го знам, но при тях това е нещо като дори ги продават в магазини, дето се казва, между другото, ето в Щатите имам хора и те така. И те така. Щатите имам хора, ги продават по Walmart-овете. Станции всякакви по Walmart. Взимаш това, но само в България не. Това е което е много рано. И така. Това е, колеги, от мене. Чао за сега. Ще направим по-натам. Давайте да сме повече. Чао от мен.